Точно така. Ники, какво имаш ти? Това ли имаш ти за българския Великден? Има диплома! Ще си правиш рамка на снимка? Да. Но, we need that for dinner. Имам и тук една бутилка. Ще правиш бутилка? Имам такова! Бои! Yeah! Добре, не ги изкарвай всички, само да видим какво е. Вау! Votive candle painting! Браво! Какво друго имате? Това. Какво е това? Козуна? Да, козуна. Виж какво друго имаш, ай баба ти ще помогни, каза. Ето виж, баба ти ще помогни с какво ще подарък. Това е 4 часа. Не 4 часа. Часовник имаш! Бабо, 4 часа! Оле, гледай, ти ли имаш часовник? Дай да го сложим, бабче! Дай 10 часа! Ла? 4 часа! Ла, да го сложим на ръчичка. Добре, хайде, давай да го сложим. Имам и тук пантофи. Дай, дай ръчичката, бабче. Вау! О, какъв хубав часовник имаш! Искам ти имам такова. Нали? Мира, какво друго имаш, мама? Сега всички имаме часовници, нали? Добре. Имаме часовници ли, ма бабче? Чао! Ей, браво! И това трябваше с удрежи и то, ма. Ей, колко е часа, Николай? Мами, виж какво имам! Снимки! Мама има! Виж какво друго имаш, мамо? Ово часовник, дай да го видя, дай да го видя. Ники! Ау, какъв часовник! Твоите снимки, да. Ники, дай да бъде, какво друго имаш? Иди покажи на мама часовника, бързо. Покажи го. Каманто. Да? Каманто. Дай да бъде аз, мама, аз искам да видя твоето. Дай да бъде твой часовник. Дай, може? Това беше какво? Да. Аз съм какво. Дай да бъде твой часовник, Ники. Дай! Вау, много хубав часовник. Я се усмихни. You know how I put it? Let me see, you got a watch? It's... This is not yours, is it? This is Nikki's. That's not Nikki's, is it? Is that really Nikki's? Mm-hmm. Daddy, can you? You got a pink watch? Nope. Yeah. Daddy, put it with them. Don't worry, Daddy's gonna get you a boy watch, okay? No. Браво на момчето. No. Okay. Айде, Мира вече за ето. Вау, много хубави пантофи. Я да видим какво друго имаш. Ники, ела тук по-бързо да видим какво друго имаш. Аз ще взема другите играчки. Ето, тук имаш. Виж какво друго имаш. Вау! Това е ли това? More darts for you to destroy? Yeah! Да, виж какво друго имаш. Виж какво друго имаш. Виж. Боже. Николай? Да. Динозавърски яйца. Wow, so many of them. We're gonna open up one packet at a time until you destroy them all, then we'll throw them away and open up another packet. Дай да видим какво друго имаш, Николай. Бързо, бързо да видим, бързо. Тука, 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 тука. Виж, виж, Николай. Той отива да взема пистолета. Забрави, забрави в пистолета. Here, let's play with that later. Open the rest of your gifts, okay? I'll do this. You go open your gifts. Go open your gifts. I'll do this, okay? Go do your gifts. Айди, бързо.